И здравейте хора, аз съм Калкан Балкан и днес ще правим пак опенинг в FIFA 24. И сега моята цел е да пакнем Team of the Year, защото наскоро излезнаха. Да видим какво ще се падне. Това е първия пакет. Специална карта. Не е дъбъл. Помислих си, че е Team of the Week, но късмета ми е такъв. Направо ги продаваме всички. Следващия пакет. Първен God Players пак, той е по-хубав пакет. Става Шкриньър. 8-4 на SD. Все пак сега събирам фолдър, защото почти нямам никакъв. 8-1-2. Локаут, Германия, моля. Дай локаут. Не. Нищо. 8-3 става. 80 рейтнат плюс 5 натам дава. Останаха само добрите пакети. Този 8-3-2 и 80 рейтнат плюс 10 и Jumbo Premium Gold 26 пак. Да видим. Нека подредки караме от най-слаб до най-добрия. Даниел към Байерн Мюнхен. Не е дъбъл, дори не знам дали е локаут. Не, 8-4, но хора, аз 8-4 ги приемам. Не са лоши. Следващ Jumbo Premium Gold 26 пак. Стил, Този беше най-слабия пакет. Що е там? Продаваме всичко. И останаха само 8-3-2 и 80 рейтнати 10. Моите са локаут. Франция. Кам. Не Ювентус. Рабиот май. Да, 8-4. Хора, от тук не се радвам. Сега не се радвам. Даже и двамата са ми дубликати. Добре, хора, остана последен 80 плюс 10. Да видим. Моля се за локаут. Моля. Бразилия. Защитник. Челси 8-4. Тиаго Силва. Днес нямам късмет. То само 5 дубликата имам, хора. Все едно почти нямах пакет. Добре, хора, това беше за днес. Чао! Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. И това е от мен. Чао!